Развитието на детето по космическия часовник. Една година. И така, как може да се усмири детенцето, когато е малко? И колкото е по-смирено, толкова то е по-голямо в небесното царство. Една от причините, поради които ние се обръщаме лошо към децата, дори и към собственото си дете, че ние нямаме ясно, отчетливо разбиране какво е дете. Детето не е напълно зрял аватар, но е Бог в проявление, създаден по образа на Христос, неопетнен, абсолютно невинен в своето съвършено проявление на закона на любовта. Докато упадъкът и разлагането на вибрациите на времето и пространството не оставят на него свой отпечатък и не го лишат от неговата вечна съдба. Обидата и оскърблението, нанесени на детенцето, означават обида и оскърбление, причинено на самата душа, на нейното психическо същество. Поради това ние трябва да разгледаме днес подобните оскърбления от гледна точка на повредената психология, на еволюциониращата душа. Това оскърбление се причинява на самия дух, на индивидуалното Христово аз, на ангеля пазител, а също така на разума, на съзнанието, на сърцето и на самата цялостност на съществото. Горко на света от изкушенията, защото изкушенията трябва да дойдат, но горко на човека, чрез когото идва изкушението. Внимавайте да не презирате нито един от малките, защото ви казвам, че техните ангели на небето винаги гледат лицето на Моя Отец, който е на небесата, казва Исус. Да презреш едно дете означава да презираш неговата чистота и невинност, която изразява лика на Отец, в който непрекъснато се вглежда неговият ангел. Следователно, ние трябва да възприемаме детенцето и да знаем, че той е въплътен Бог. И оскърблението ще се яви причиняване на болка и тези действия, които ще раняват този Бог. Преди детето да успее да постигне разбиране и да научи, че той е Бог, Сина човешки, и аз ви моля вас, запомнете това определение. Това е вашата душа, обединена с Христос, със святото Христово аз. Нашите гени са загубени, изгубени мисли, заблудени мисли. Записите са изгубени в тялото на паметта. Желанията се заблудиха. И въпреки, че вече нямате контрол на тях, 99% от тях все още остават в един перфектен ред и в хармония с вътрешния план на вашия космически Христос. Но поради липсата на 1%, вие сте в състояние на уязвимост. Гените трябва да бъдат върнати към техния първоначален принцип на генезис, към първоначалния източник на произход в Бог, към първоначалния план на живота. Истина ви казвам, който не приеме Божието царство като малко дете, няма да влезе в него. Осъзнайте двойното значение на това твърдение. Първо, ако не приемете царството Божие в съзнанието на дете, то вие няма да може да влезете в него, защото трябва да има съзнанието на дете, за да получите царството. Второто значение е следното. Необходимо е да приемем Божието царство, както го приема малкото дете. Необходимо е да осъзнаем, че Божието царство е като малко дете. Затова вие трябва да приемете Божието царство, да го очаквате и да знаете какво е то точно като дете. Непорочно, прекрасно, изпълнено с творческия потенциал и съществуващо навсякъде като разума на Бога.
Има разлика между понятието дете, деца и дете с главна буква. Деца, това е частично проявление на Бог. Те са в състояние да носят пълнотата на Бога. Взети заедно, те представляват детето или детето с главно. С главна буква. Човешкият син е непорочен образ на Христос. Децата са наследници на Бога. Те еволюират, за да станат пълното проявление на Божия син или по друг начин тяхното собствено свято Христово аз. Когато са малки, те не са пълното му проявление. Когато, ако ние очакваме нашите деца да имат много и големи постижения, може да имаме погрешна представа, че тъй като са толкова велики, не се нуждаят от нашето възпитание, както другите деца. И е напълно възможно да не се нуждаем от финансови притеснения, някакви финансови проблеми, свързани с поддръжката на дома, негативни ситуации, идващи отвън, проблеми с други деца и, разбира се, проблеми в брака и в личните отношения. Ето защо, ако има някакво бързо или бавно разрешаващо проблеми по отношение в съвместния живот, тогава родителите трябва да имат смелостта и достатъчното себеотрицание да оставят всичко това на страна и да кажат: ние посвещаваме любовта си на това дете, независимо какви проблеми имаме. Бащата не трябва да носи в къщата проблемите, възникнали в работата му, проблемите на външния свят. През този период той трябва самоотвержено да ги носи на плещите си, закриляйки майката, за да може тя да остане в мир и спокойствие, в пламъка на богохармонията. И това е истинската битка на Армагедон. Да устоите на атаката на всякакви раздразнени и дисхармонични ситуации, като не ги допускате в силовото поле на майката. Затова отговорността лежи върху плещите на съпруга и бащата на детето, да не позволи да се превърне в уръдие на всяка тъмнина, а отговорността на майката е да се въздържа от промени в настроението и емоциите, които много често атакуват жената по време на бременността, поради промените, на които е подложено нейното тяло. Необходимо е максимално количество почивка и чист въздух. Разходки на чист въздух. На слънце, добра, качествена и правилна храна, която също допринася за постигане на хармония. Защото колкото повече една жена стои до печката, колкото повече яде тежка храна, като месо, например, толкова повече ще трябва да се бори с дисхармоничните елементи и вибрации, които този тип храна ще генерира в тялото й. Солта по време на бременност е много вредна. Много е вредно и по всяко друго време, тъй като пречи на процеса на формиране на плода. Следователно, трябва да разработите нов механизъм на хранене и да се опитате да оцените с помощта на фините си сетива вкусовите качества на естествената сол, която присъства и в зеленчуците, и в плодовете. И трябва да се откажете от навика за обикновена консумация на сол, тъй като това е много вредно за вашето дете. Днес в света има много голям брой слаби хора, които имат огромен брой проблеми, които имат общ произход. И всичко това, защото родителите им не са осъзнавали в момента колко големи са техните отговорности през тези 9 месеца. 9 месеца от живота ви са дар, който предлагате на алтара на друг жизнен поток, който само ще увеличи вашата слава и възможности в живота, благодарение на максималната отдаденост, на която сте способни поради вашето разбиране за нуждите на вашето собствено дете. И в последните 3 месеца участваме в Армагедон под ръководството на иерархията на съзвездието Везни Скорпион. И пак Везни. Ние поставяме всички изкривявания на тези линии отново в свещения огън, отправяйки ежедневни призиви на кармата от предишни животи на детето да бъде преобразувана, доколкото Великия закон позволява. Децата на светлината понякога имат такава аура, че нейният размер покрива градове и дори цели държави. Освен това, дори в момента, когато са в утробата на майката,
и намирайки се на земята в това състояние, те са най-благословените носители и пазители на пламъка на живота. Те извършват космическа служба, защото са едно с Елохим. Следователно, изключителна привилегия на съпрузите във въплъщение е да обединяват живота си, за да раждат души. А етерното тяло на човека се проявяват кармичните матрици за менталното, емоционалното и физическото тяло. Това предполага, че най-важната и значима подготовка, която правите още преди зачеването, е необходимостта да се обадите на душата, която е предназначена да дойде във вашето семейство, за да се възползва от виолетовия пламък, за да пречисти своят ефирен носител. Силното въздействие на свещения огън върху това тяло, упражнено благодарение на Заратустра, ще позволи записите и слоевата от изкривена енергия, спомена за изкривяванията на трите по-ниши тела, да бъдат пречистени и в оригиналния план на първия ментален на самото тяло, в неговото най-чисто райско състояние, както и първите емоционални и физически тела, ще получат своето възпроизвеждане. Заратустра казва, че чрез родителите, които наистина са заредени с виолетовия пламък, онези души, които идват във въплъщение, са в състояние всъщност да заобиколят тези записи, онези тежести, които ограничава способностите на техните три ниши тела. Всичко се свежда до ефирното тяло, защото от него произлиза всичко, през което е писано да премине душата. В долната част на ефирното тяло има отдели, които съответстват на астралния план, където кармата се проявява толкова интензивно, че няма начин вътрешния план да се прояви на нивата на трите ниши тела. Така се оказва, че това, което доминира при формирането на астралното и други тела, не е етерният план, а тяхната отрицателна карма, която да ги обучава и дисциплинира, защото те вече имат всички тези развития. Но разбирате, че нашата загриженост е насочена към формирането на четирите ниши тела, както и към обединението на душата с Христос, което става чрез тях с помощта на умения, които трябва да се преподават наново във всяко следващо въплъщение, като обучение за четене, писане и смятане. Затова ще е най-добре да се отнасяме към децата си като към най-обикновени. Недейте да щадите пръчката, за да не развалите потенциалния аватар. Не внушавайте на децата си съзнанието за собственото им величие в този или предишни животи, но им възлагайте бремето на такава тежка отговорност, която вече ще ги сполети, когато дойде часът на слизане на тяхната карма или в по-късните години. Децата трябва да получат възможност да бъдат деца по време на първия кръг. Има 12 линии на космическия часовник. Матрицата е гъвкава и пластична, може да се прекроява, така че не ви струва нищо да унищожите възможността за живот както на детето Христос, така и на този, който дойде с тежък багаж от карма. И всъщност този, който, както можем да предположим, има голямо количество карма, е в състояние да постигне повече напредък в живота си от Христово същество, което е дошло във въплъщение с велика мисия, ако родителите му не са наясно със своите права и отговорности спрямо детето им. Включително и за тяхната собствена психология. И аз свидетелствам това е така, защото съм виждала как някои деца са отглеждани правилно, без да ги натоварват с излишни товари, така че когато достигнат зряла възраст, дори и с по-негативна карма, те са били много по-добре подготвени за живота и са се справили повече с кармата си, отколкото другите, постигайки напредък в обединяване със своето Христово аз, отколкото тези, които са били третирани като специални. Ако владиците на карма виждат, че родителите нямат необходимите познания и не възнамеряват да покажат грижи и усърдие, тогава те може да не ни поверят онези души,
които са предопределени да се родят в нашите семейства. Ако родителите им могат да покажат повече любов и повече грижи, за да се научите на правилния начин. Откривам, че когато родителите и семействата ми предоставят децата си, техният поглед на учудване, страх, страхопочитание и благоговение, а понякога дари на идолопоклонство, напълно измества това, което трябва да съществува в нашите взаимоотношения, честно и доверчиво разбиране и благодарност един към друг, като добри приятели по пътя на живота. Попитах майка Мария, защо от време на време се чувствам толкова смутена и неудобна по време на срещите си с родители и с техните деца. И тя каза, че това идва от факта, че им разказват за мен, използвайки метафизични термини, които децата не разбират. Те не се поставят на мястото на детето си, а използват точно онази лексика, която им е близка. Но ситуацията става още по-сложна и дори става разрушителна, защото хората ме наричат с думата майка в кавички, а аз съм от позицията в кавички на гуру, поради което родителите поради своето невежество напускат родителския си офис във връзка с тяхното дете, разсъждавайки, че ние имаме майка, тя е нашия гуру, следователно майката е майка и наставник на нашите деца. И те в една или друга степен започват да се възприемат като равностойни ученици по пътя заедно с децата си. Но тъй като майката е основата и водеща фигура в семейството, се оказва, че родителите отказват да изпълняват преките си отговорности по отношение на децата си, като по този начин всъщност отхвърлят една изключително важна роля. И тяхното подсъзнание в този момент заявява: майката, пратеникът и възнесените владици са ни изместили, следователно ние нямаме друг избор, освен да се подчиняваме, да следваме установените правила и да правим това, което ни се казва, и тогава всичко ще си отиде съвсем логично и правилно на мястото. Но такава концепция е неправилна и такова нещо никога не е било чувано от тази платформа, било то мои речи или това, което са предали възнесените майстори. Думите «Почитай баща си и майка си, за да се продължат дните ти на земята, която Господ твоя Бог ти дава», са една от 10-те заповеди на Моисей. Бащата и майката заемат позицията на гуру, гуру с малко г по отношение на децата си. Съответно бащата представлява Бог Отец, а майката представлява Бог Майка. Вие сте единствените овластени и авторитетни фигури за вашите деца, докато са в детството. Вие сте инструментите на гуру Майтрея и Исус, инструменти за образование и подкрепа. Вие сте тези, които определят законите и правилата на живот във вашия дом и за вашите деца, които ги дисциплинира. И вие сте тези, които имате правото да направите избор, както вече говорихме за това, което означава, че вие избирате от ученията на възнесените учители това, което е необходимо за вас и вашето семейство. Следователно, вие сте гуру за вашите деца. Едно дете все още не е готово да вземе службата на чела на пътя, защото, както казва Исус, децата не са ученици. Да, те представляват Божественото дете и Божието царство, но тъй като те току-що са дошли в този живот и са родени като деца и малко по малко започват да разбират и освояват законите на неговото съществуване, те все още не представляват пълнотата на въплъщението на Бога. Следователно, както не разглеждаме принципите на отречението пред детето, докато то само не осъзнае собственото си христобитие, така че да има какво да жертва, по същия начин не говорим за задължението и необходимостта да станете чел или ученик на възнесените владици. Детето има право да бъде дете. Исус казва: не нарушавайте този етап от развитието на детето, не нарушавайте светостта на еволюцията на неговите цикли. Детето е свободно. Лично аз никога не съм очаквала някой от моите деца да станат мои чела, мои ученици или служители на възнесените владици. Разглеждам това като тяхно лично желание и избор по собствена свободна воля, който всеки от тях ще направи, когато е готов, воден от вътрешния творчески потенциал на собствените си душа някога в този живот. Затова не поставям тази отговорност нито върху плещите на моите деца, нито върху вашите деца, нито върху вас лично. Щастлива съм, че сме тук,
за да изучавате ученията на възнесените владици. И нямам абсолютно никакви претенции към душите ви, както и вие не трябва да ги предявявате към душите на децата си. Следователно, същността на образованието на децата по метода на възнесените владици, децата да им се помогне да преминат безопасно през всички цикли и етапи на тяхното собствено развитие и да ги обучава по пътя на ученичеството в смисъл, че те са ученици на собствения си Христов аз. Възнесените учители и те се подготвят да изпълнят собствения си план за живота. Но в същото време, те трябва да приемат всяка стъпка по пътя на живота като свой собствен избор. Идва момента в живота на детето, когато то трябва да повярва в свой родител, който представлява авторитет и сила за него, като някой, който може да бъде пример за него. Въпреки това, дори от много ранна възраст, можем специално да подчертаем, че човек заема службата на родител, както и службата на пратеник, учител или свещеник, не въз основа на добродетелта на плътта, а по силата на заслугата на индивидуалното христобитие. По силата на мантията, която получи, защото нашия Бог е с нас, ето защо ние заемаме тези места. С други думи, ние трябва да запознаем децата си с идеята, че хората правят грешки и няма изключение от тази октава за никого, нито за майката или бащата, нито за лидерите от всякакъв ранг или дори за посланника. Трябва да им обясним, че съвършенството се постига благодарение на живия дух на Бог, който ни дава своята благодат към всички нас. И това е много труден момент в нашето учение, защото ние не искаме да разрушим образа на това кой или какво представлява Бог и често няма нужда от това, освен ако не е фалшива идея за съвършенство, върховенство, божествено същество или нещо се е появило, че бащата и майката не могат да грешат и че това е правилно, защото аз така казах и така нататък. Разбира се, ако сте създали такава представа в дете, тогава трябва да поправите грешката. И ако няма такава идея и ако демонстрирате известно търпение чрез примера на отношенията на родителите помежду си, определени човешки качества присъщи на всички нас, тогава децата естествено разбират, че всеки може да сгреши. И ако във вашето семейство не е обичайно да се излива вина с обвинения върху главите на представители на управляващите структури на обществото или на някой друг. Тоест, ако не сте възпитани в лоши идеи и концепции и възпитавате така децата си в ранна възраст, концепция за абсолютно зло, тогава те самите няма да направят това, когато се почнат сами да грешат, имайки чувството, че са извършили нещо непоправимо, ужасно престъпление, ужасен грях. И всичко това, защото са се спънали някъде. Паднахме. Значи да станем. Изпуснахме нещо. Ми ще го вдигнем и разчистим. Защото животът продължава и нищо не се губи. А следващия път ще се справим малко по-добре, защото научихме повече как да го направим. И как да се справите с него. И разбира се, децата не могат да бъдат научени, че хората са лоши и зли. Единственото, което трябва да им кажете е, че определен тип поведение е по-предпочитан от друг. По този начин ще избегнем процеса на причиняване на нараняване върху тях. Всичките ни приказки за магиосничество, черна магия, дяволи и какво ли още не, всичко, което можем да споменем по време на нашите служби за възрастни, не трябва да бъдат тежест върху раменете на децата. Децата трябва да бъдат обучавани просто и те искат да пораснат и да открият за себе си, че Бог засенчва всички с присъствието си и че слънцето зад слънцето във всеки от нас. Това е на което се покланяме. Това е Христос за всяка част на живота и този Христос може да се прояви чрез всеки един от нас по всяко време. И ние трябва да вярваме в Него. Това е наистина солидна основа, опирайки се на която детето разбира пътя на единението с Христос, следвайки стъпките на най-близките примери за Него, Неговите родители. Независимо дали сте пример за детето си или не, то пак ще ви следва и ще попива вашето съзнание. И това е невъзможно да се избегне, защото нашите деца гледат всеки от нас, за да получат пример, от който се нуждаят. Родителите на детето трябва да имат повишена чувствителност към вътрешната му реалност.
и любовта им трябва да е достатъчно голяма, за да поддържа баланса на енергиите ин и ян, но в същото време да дава възможност с добра защита. Така подкрепа да се елиминира, тази подкрепа да се елиминира малко по малко, за да може детето да открие себе си като уникален индивид. Ако действате по този начин в ранна възраст, тогава по-късните етапи от развитието на детето могат да се развият естествено, сами, поставяйки солидна основа за реализиране на неговата собствена по-висока индивидуалност. Детето открива своето висше аз чрез своите родители, които в момента на раждането си вижда като свое собствено висше аз. Детето гледа на вас като на Христос, като на своето свято Христово аз. И в последствие, чрез появата на любов във външното физическо действие, ние трябва да му предадем тази вярност, преданост и единство с неговия вътрешен Христов аз. Не може обаче изведнъж рязко да се каже, трябва да си тръгна, за да намеря детето само Бог. Това е напълно погрешна гледна точка. И трябва да осъзнаем, че в най-буквалния смисъл на думата, ние като родители сме Бог за нашите деца. Ние сме физически въплътен Бог за тях. Майките и бащите са пазители на процеса на индивидуализация на детето. В край на краищата детето все още не знае, че има синтетичен аз, истински аз. С правилната подготовка и правилния подход, с помощта на духовната подкрепа, вдъхновение и специален акцент върху положителното, едно дете може да интернализира Христос, без да му се показва анализ на реални и нереални идентичности. Ако майката или бащата на детето са привързани към съзнанието за смъртта, тогава те ще го обвържат със себе си в смисъл на манипулация, принуден семейен дълг, семейен хипнотизъм и всички подобни видове взаимоотношения, които се случват на външно ниво на съзнанието на човешката личност, както и в съответствие с кармичното развитие. Родителите могат да се поставят по-високо от истинското аз на детето. Те може да се опитат да изместят неговото индивидуално присъствие и изискват той да се развива в съответствие с тяхната човешка личност и да достигне до Бог по този начин. И така в действителност, когато заемате поста на гуру по отношение на вашите деца, знайте, че детето открива своето христобитие въз основа на вашите собствени постижения в осъзнаването на христобитието. И това, което то вижда във вас, е това, което ще открие в себе си, защото вие сте свързани с предишните му постижения и с неговото богосъщество на вътрешни нива. Има родители, които дават на детето си свобода и в същото време не вземат никакви предпазни мерки, благодарение на което детето ще бъде здраво свързано със своите качества на преданост, вярност и лоялност. И това е типичен тип родител, който позволява на детето да си даде воля да излезе извън контрол, да расте без надзор, без никакви напътствия от страна на родителя. Това се случва, ако самите родители нямат представа за пътя на ученичеството и не чувстват връзката си с Бог Майтрея, който ги води по пътя. И тогава подобно нежелано отношение към децата почти винаги води до факта, че те започват да търсят укрепване на по-низките вибрации на собственото си същество и астралния план. И при установяване на такива привързаности, тогава детето действа предимно от точка в емоционалното си тяло, което в почти всички случаи представлява мястото, в което се потапя недисциплинираното човешко его. Виждаме как тези привързаности, тези нездравословни контакти с приятели се основават на разбиране на слънцето зад слънцето, а не на принципа на божествените взаимоотношения. Много родители са потопени в състояние на конкуренция и съперничество с децата си от момента, в който се родят. Но един добронамерен учител винаги се стреми ученика му да успее и да надхвърли неговото ниво на постижения. Искаме децата ни да станат всичко, което сме ние и много повече. Желаем да й предадем нашето христобитие чрез принципите на пътя на ученичеството, показвайки им любов, наставлявайки ги в преподаване. И ние желаем те да научат начини да увеличат собственото си христобитие и вярваме, че когато достигнат нашата възраст, ще могат да демонстрират много по-голямо единство с Бог и по-голямо владеене на живота.
Тези, които започват да се състезават с децата си и не искат те да ги надминат и да се научат да се справят по-добре от тях, започват да им дават точни указания и инструкции през целия период на тяхното детство. Психологически указания. Не трябва да се прави това. Не можеш да направиш това. Не можеш да направиш това. Не можеш да направиш и това. И тогава, пораствайки, детето започва да мисли, че само родителите му могат да направят това, но то не може. Полярността на иньян съществува на линията на всеки час. Раждането на дете се случва на 12-я линия на часа под знака на Козирог, което съответства на това, което Зигмунд Фройд нарича орален период. Фройд отбелязва, че новороденото дете започва своя контакт и връзка с външния свят през устата и се чувства привързано към майчините гърди като източник на храна. Задачата на оралния период е да се владее умението за приемане на веществото вътре. Т.е. детето трябва психически, психологически, емоционално да открие майката като отделно от него същество. Неговата душа може вече да има такова разбиране, но съзнанието на външния аз на детето трябва да стигне до такова разбиране и да го изпита. Процесът на приемане на субстанцията вътре изисква детето да изживее майка си като отделно, индивидуализирано същество, което познава на ниво съзнание или неосъзнатост и от което зависи неговото оцеляване. На 12-та линия на часа. Тук детето опознава майката като източник на сила. В съзнанието му майката е всемогъща и на нивото на душата в този момент то взаимодейства с общата майка, намирайки се във връзка с нея и в позицията на сина. Това е индивидуална директна връзка на неговата душа с майката, по време на която се установяват матрици.